Приятели, това е Огнян, моят колега, и той ще почва да ви прави трикове в нашия канал. Той е наш общ и сега ще покажа един фокус за начинаещи и ще ви го разкрие. Значи, сега ви трябва купа, по-точно, Попкаро, десятки, дами, валета и асоп. Така. Този фокус той не ме е учил, аз сам се научих. И ето, имало един крал и той имал 4 дъщери. И те са имали под един таен любовник. И кралят разбрал и решил да ги затвори в тъмницата. И сложил във всеки случай по един пазач. както гледате на различни места, да. Няма как да се съберат отново. И кралят заспал. Сега ги взимаме. Ето. И бърка. И почваме да цепиме. Ето. И така правим. Можете и наобратно да го направите, но така е по-готина изненадата. И първо отваряме и да видим какво е. Да видим. Тъмниците са събрали на едно место. След това отваряме Пазачите и те са на едно место. А тук какво ли има? Дъщерите на едно место и... Опа, чакай, ще падна ли едно тук? И мъжете са събрали на едно место. Кралят се е събудил и какво да види? Тъмницата празна, пазачите на една страна, дъщерите на свободни и любовниците свободни. И сега ще ви разкрием как да го направим. Значи, само ви събрал. Взимате купата, нали? Попкаро. Бате, ги редите. Казано технически, този фокус става само трябва да знаете подребата на картите и как да цепите. И, нали, почвате да редите историята също. Пак ще разкажа. Имал един крал, имал 4 дъщери. И редите дамите е така. Като петица. Точно. И върху дамите слагате любовниците. Аз ще говоря. Слагате ги и после отгоре слагате и тъмниците, нали, десятките. И после най-отгоре асата. И после ги събирате. Но първо царят го обръщате наопаки и събирате картите. Не е важно от коя страна ги взимате. Фокусът винаги ще се получи. Ама е важно, когато го редите, защото може да се обърка. Точно. И тук е по-важно, защото трябва да хванете почти еднакви тестета. Защото ако не таковате, по-добре 2 пъти го направете. Казвам кратко, фалшиво цепене е това. Да. И почвате да ги редите на обратно картите. Така. Запомнете, защото може да не се получи. Или да се обърка. Ако объркате цепенето, защото това е фалшиво, може да карате, примерно при тъмницата да са дами и така. И ето, връщате. И се получава, както гледате, сам става фокуса, само трябва да знаете подредбата и цепенето. И това беше за този трик от нас, до следващия път.